съм този, който ти разказва за живота си. Какви ли не неща, братле, съм виждал с окото си. Нека да започнем първо от преди години, когато хиперинфлацията затваряше магазини. Стискахме в ръката левовете за храната. Трудно беше дева да се докопаш до заплата. И тогава светлина в тунела няма никва. Всеки бе принуден с положението да сипа. Проблеми, неуредици и масови безредици. Държавата, братле, седмици не бе на себе си. Стъпка по стъпка нещата се стабилизираха, но глупостите на правителството ни не спираха. Скрит сред тълпа овце, гледах и не вярвах. Тежко беше водката, като вода я вкарвах. Издънка след издънка, идиот след идиот. Става дума, батенце, забива сироп от пьов. Аз съм този, който стои далече в тъмното. Аз съм този, който предпочита трудното. Аз съм гладиатора, боря се за кауза. В България филм от 20 години е на пауза. Аз съм този, който стои далече в тъмното. Аз съм този, който предпочита трудното. Аз съм гладиатора, боря се за кауза. В България филм от 20 години е на пауза. Кой съм аз? Може много неща да си мислите за мен, като ме гледате отстрани на външен вид. Но кой съм аз? Вие никога няма да разберете. Роден, отгледан и възпитан млад герой, порядките и идеите на социалистическия строй. Без да разбирам, прохождах рядом с табой и бавно с годините градях живота си мой. Всичко беше нормално преди това да се случи. 1989 комунизма се срути. Малкото дете, обградено от защитна стена, изведнъж се озова в една различна среда. Очи в очи с жестокия свят то застана, изпълни шепи от него започна да граби, но не беше подготвено за скритите изненади и в отговор света невинността му ограби. Смачка го изяде, сдъвка го изплю. Между редовете просто за Рима ще каже едно дежаву. Много скъпа се оказа цената на свободата. Много боли, когато си удаш главата в стената. Докато се удаш и се мъчиш търсене на истината. Бавно се връщаш там, откъдето си дошъл, но малко по-стар и много по-зъл. Когато за пореден път пътеката се избърка, благодари на Господ Бог, че време ни е дал, за да сгубиш парчетата и отново да станеш цял. С разклатена психика, достигнал до невменяемост, отчаяно стиснал кокала, се бори за своя дял. Аз съм този, който стои далече в тъмното. Аз съм този, който предпочита тъмното. Аз съм гладиатора, боря се за кауза. В България филма от 20 години е на пауза. Аз съм този, който стои далече в тъмното. Аз съм този, който предпочита трудното. Аз съм гладиатора, боря се за кауза. В България филма от 20 години е на пауза.